OFK Belasica Petrić, srešću odbora na FK Pirin od grad Razlog. Thank you.
Смяна в отбора на ОФК Беласица. На мястото на номер 11 Георги Спасов влиза в игра номер 19 Тошко Кръстев.
Смяна и в отбора на гостите на номер на 24-ти Иван Кирев влиза в игра, номер 10 Цветан Версанов. Състава на ОФК Беласица, на мястото на номер 9 Христо Петров влиза в игра номер 5 Симеон Бояджиев. Мори,
Thank you.
втора смяна в отбора на гостите ФК Пирин Разлог. На мястото на номер 6 Димитър Падарев влиза в игра номер 19 Мартин Татаров. Давай!
si kod triorove. Thank you.
Ne, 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 ne
Смяна в отбора на гостите. На мястото на номер 14 Габриел Гомес влиза номер 19 Мартин Татаров. Martin
за всички зрители на стадиона, следващия 25-ти кръг събота ни гостува отбора на Балкан Ботевград. Жинко Димитров, но края на матча вече е свирен. Беласица побеждава 2-1 за всички любители на футбола.